И така, Радио Театър 3. Дано се виждаме тесно, защото днеска палния там не работят, разбираш ли, и най-накрая отиваме в САЩ и потрошаваме. И така, значи, бяхме стигли до там, че Емилийка и тоя Огнян се прибират, разбираш ли, културно в Монтана. Те, нали, тия си бирата хора, Емилия не помня точно колко, да речем 20-30 водки е връснала. Огнянчо скромно, така на 2-3-5 литра винце и 500 бири. Най-накрая започват да се поопиват малко и Емилия вика, слушай какво готвим. Аз в момента съм много така в един седативен ефект. Само че, ако забравя на всеки поне 50 минути ти бих по един бушник, ще ми запомняш, защото иначе ще те убия. Огнян той не е човек, който ще седне само да пие бира. Не, той не е такъв човек. Той ще вземе да използва ситуацията, той ще вземе да прави номера, той ще вземе така да може да изклихти нещо, дето викаха ралите едно време. И значи той вика, ох, толкова ми е приятно да съм с тебе. Да бе, наистина. Ако може по някакъв начин да ни помогнеш така, случайно да познаваш някой човек, който може да прави магии. Офидия вика, ай, познавам бе, бати Делайчо. И он вика, то ще откаже, той на мене се не отказа. За всеки случай обаждат ми се на мене, викат, ало, аз съм, кажете. И у меня почва, ало, Алеш, може ли да направиш две магийки? Примерно, ай, ако не може две, само една такова. Аз викам, а те ли бе? Аз съм две човек, ти има ти такова, разкарай се веднага от полезрението ми, трябва в телефона. Ще се разправя аз с Огнян, че ти няма друга работа. Баси. И след малко он е вика, оф, абе аз за сетен път май ще трябва да накарам тая Елицо да му се обади. Како, Офидия, имаш ли нещо против да се обади на Елицо? Офидия вика, няма нищо против. Та ти удари един шамак. Пуф, един шамак. Така, обади се. Обади се Огнян. Ало, айде ако обичаш да го накажеш, он е по-човек там да ви направи две магийки, защото мене ми е много така мъчно и такова, тази ще го накажеш ли? Ето вика, добре, айде ще го накарам, много се доставя, да знаеш. И обажда ми се после тя на мен. Ало, и аз съм се подготвил специален телефон, това е само заедно телефон. Викам, да, и тя, ами, дай там, какво се правиш сега и ти, толкова ли е трудно наистина, не можеш да му направиш две магии. И аз, как ще е трудно, е, няма нищо трудно, е, няма проблем, е, лесна работа. Е, отивам там при тя в Монтана с самолета, какво става? Е, Офидия вика, здравей, помогни на този човек тук. Е, викам, за какво става дума? И Огнян почва, те са две неща, ти виж, което е по-лесно се избери, аз на всичко съм доволен. Значи, първото много ми липсва махореца, ако може да съживиш, да съживиш човек. Викам, аз да не съм Исус Христос, как ще съживеем хора, той даже и он е там е правил някакви шашми, едва ли ги е съживял. Не става, не става, много трудна работа. И той вика, няма проблеми, ай нещо по-лесничко тога, ай ако можеш поне да накараш Нора да ме заобича. И аз само като го чувам това нещо, викам, това още по-трудно е. Не, тя е съвърнена идеята да съживим човека, защото това Нора да се заобича, това е въобще извън рамките на всякакви възможности. И какво става, отивам аз там при хората, дето са го убили с прикладите. Гледам, от това само кайма, само е така, само кайма, както и да е, дърпвам го малко и към, стой, какво се правиш тука, он е става, така друго си е, чукни файл, абе вика, добре, че си ти да направим бизнеса, малко вика на боля, като ме биха, ама знаеш, не вика на мене на хората, ама знаеш, че много добре аз мога да се правя на обрял, и идва времето с разплащане. И давам на мухи, ела, аз съм му приготвил тук за плат. Глей. Това са след 20 лепки. Глей, това е 100 юана, 20 лева. Но глей, тук не ги броим. Всичко това на мухито. Поне чете парите, вика, ще може ли малко от така конвертируема валутка? Вика, нямаш проблем, брато, нямаш проблем. Линкълн, $5 for мухи.
И най-накрая мухи, ще може ли малко така едни китайски стотинчици на от тия книжните? Защото ние тук си имаме и книжни стотинки. Виж, това са 5 книжни стотинки, а това една книжна стотинка. И можете в доволен начин, най-накрая аз, защото съм добро момче, и отдам да се почерпи това нещо. Глед, това е едно такова гигантско киви, казано са хлодонго. И това за мухито, и най-накрая му давам и от тия хубите, зелените мандаринки. Цели 2. Както иде. И най-накрая Огнян вижда всичко това и вика: майка му стара, ето затова аз не обичам чорбарите като Бати Далачо и Махорица. След което Емилия му бие пак ваша дърши така за спорта и Огнян спира да говори. Еми това беше, уважаеми приятели. Чао, чао!